Mamă, se arată. Pun magna? Da, Beliu tvoră vrătata. Da, da, ce ok. Miutu. Ce că e să vă așteptă, fără să știu. Haide, da, plizăm eu de una de vană, da, hungim. Отивам да, в стаята да го измия. А, добре. Скъпи, къде е стаята? О, ела, аз ти покажа. Къде си не съм сигурна, ти първо? Това е стаята. О, много е хубаво. Но все още нямаме кошара. Тън-тън! О, мисля, че идва. Ти стой тук, пък аз те взема. Идвам, идвам. Кошарата. Да. Момент, само да го достава. Ето, махам се. Няма ли да ми донесете поне? Какво? Ами, да дадете. Оф, ви пък много искате. На. Опа. Благодаря. И аз можех и сам да се затворя. Добре, благодаря. Чао. Чао, тапа. Чао, тапа, тапа, скоро. Скъпа нося я. О, много е хубава. Да я сложим ли леглото? Да, нека. Чакай. Готова. Ой, манечи, много те обичкам. Нека да го сложим да спим. Много съм изтощена. Добре, ако... Аз ще приготвя вечерата, пък ако искам. Не, не, аз ще ти помогна. Добре. Хайде. Ти се ищи толкова съм изтощена от това. Да, ще помогна ли? Няма нужда. Добре. Добре. По-скоро те сега съм трябва да ги изпечем. По-скоро нека да нахраним бебето. Да. Аз се качвам. Добре. Аз ще ти кажа когато е готово. Добре. Така. Ой, маниче. Ой, няма страшно, миличко. Нали си с мама и тата? Хайде. Готова е закуската. Закуската? Обърках се. Аз после ще го нахраня. Момент да го сложа на дивана. Добре. Може да седне на стол си. Да. О, това ли е нейния стол? Много е сладък. Момент. О, забравих да взема питиетата. Заповедай. О, мерси, Сейдж. Ама за какво? Спокойно. Ще го приспя и веднага ще дойда. Ако искаш, ела. Да, ще дойда. За медения месец. Кога ще е? Не знам. Но ще я оставим на вашите 100%, защото не искам да се засичам с... Знаеш кой? Да, добре. Няма проблеми. В болницата ми причиниха достатъчно проблеми. Да. Добре, ами, значи... Бенци. Ако искаш да отидем, защото аз съм запазил вече... Кога запази? След една седмица. Ами, супер! Да, нека так му малко да просне. Дър, дър! Оф, кой се е развънял? Аз ще дигна. Десет! Къде е бебето? Ау! Кой е? Сейдж? Кой беше? Уитни. Звъни и пита, къде е бебето? Откъде ще е? Нали? Толкова е сладко. Да, наистина. Ще направим нещо.
Видя ли Уитни през прозореца преди малко? Не. Но аз я видях. Право по-добре да не отваряме. Сприма! Абе, абе, какво правиш тук? Ще си отворя сама. Няма да ти отворим. Добре, вече Уитни ме побил от тръпки малко. Много ми е страх от нея. Страх ме е за бебето. И мен. Аз мога да се справя с нея, въпреки в момента съм много изтощена. Знам. Да пускаме телевизора. Да. Момент. Бум. Добре. Оф, те са индийски сериали! Съжалявам, другите канали не работят. Двамата са на ти. Ще видя аз. Нали? А, проработи. TLC ще превключа. Добре. Невероятни спестовници. Добре, включвай. Интересно е. Ще заработи, синко, не след това ще. Ти върка? Боже, ой, никаква има. Не ме питай! Кажи ми! Махни се от очите ми! Защо? Махай се! Нали бяхме гадни? Махай се! Добре, тя не плаше. Разкари се! Мразя те! Еми, аз те мразя! И повече не искай да дойда при теб. Да започвам да кроя план. Така. Доставка на храна! Маквай, ма! Добре, сетих се. Ще ходя на Меден месец, чулки, в Хавай. Ще ги изненадам там. Да, точно това ще направя. И Тейлор ще я убия! И сейте сам мой! Все едно. Доставката ви! Не ми трябва! Добре, спеш! Ау! Докато не съм те убила! Лудница! Добре, измисли го сега да кроя план какво да ми правя там.